Господин Николов, изложбата, организирана тук в читалището, е от проект Аз съм българка и е част от хайдушките празници, организирани в град Чепеларе. Кажете няколко думи за нея. Днес повода сме тук е провежданите за трети път национални хайдушки празници за капитан Петко Воевода, град Чепеларе. А изложбата, която е позиционирана тук в фоайето на Народно читалище Родопска искра 1880, е първата част от изложбата, първата представителна част от националният проект Аз съм българка. Тази изложба представлява фотографии, а човека, благодарение на който се случва всичко това, се казва Радослав Първанов. Един млад фотограф. Аз лично имам честа да го познавам лично и с чувство на отговорност пред вас и пред всички казвам, че той е едно отговорно момче, отдадено на своята професия, един достоен съхранител на българските традиции. Какви са впечатленията ви? Има ли интерес от страна на хората тук? Разбира се, има интерес от страна на хората и от възрастни, и от млади. Като цяло аудиторията е огромна. До сега в читалището такова нещо не е представено. Наистина фотографиите или т.е. платната, които са подготвени, са уникални. Тук виждаме голямото разнообразие на българската шевица, всичките носи от всички краища на България, а освен момичетата в народни носи, които той снима, на заден фон виждаме различни забележителности от цяла България, което е едно уникално съчетание.